Здравейте хора, аз съм Настър и днес ще бъде първият епизод, ще кача първият епизод на поредицата Orspawn. Изтеглил съм модът Orspawn, той е един от най-известните модове, плюс Backpack мода и Minimap мода. Пуснах си бонус чест и да, защо съм на Peaceful не знам, на Normal и мисля да започна да оцелявам. И разбира се, спавам до дънжен на мантиси. Прекрасно. Да взема бонус чест и да бягам бързо. Мога да си сетвам waypoint-и, които могат да ми показват къде е, на колко блока е целта, която съм набелязал. Ще отбележа waypoint-а като dungeon и съответно мога да се телепортвам до него, когато си поискам. И за сега най-важното е да избягам, защото разбира се, сега започвам. Хубав спаун, че съм в гора. Така. Мисля да събера малко храна, първоначално. Модът, ако не знаете кой е този мод Orspawn, той е много голям. Той е най-големият мод, който аз знам. И е много интересен. Има изключително много мобове, изключително много босове и много нови айтеми и орс. Бих казал, че направо Orspawn е като модпак, но много малък модпак. Мисля да направя много епизоди. Разбира се, когато убия The King, тогава ще свърши тази поредица. Мисля и втори сезон да направя, ако, разбира се, на вас ви е интересен този мод. Айрам, прекрасно. Ако не знаете кой е въпросният The King, за който говоря, той е един гигантски дракон. 1000 пъти по-голям от Ендър Драгона. И да. Така. Пишете в коментарите какво да направя, защото аз не съм много запознат с този мод и ще ми бъде приятно, то ще ми бъде полезно да ми напишете какви айтеми мога да си направя, които да ми помогнат в оцеляването. И да. Също така в този мод има и много дънжени, изключително много дънжени са. И общо взето Orspawn е приключенски мод. И ако си любител на експлорването, Cobweb. Cobweb става едно много силно чудовище. И това е пчела. Да, малко е голяма. И има 80 живот, но мисля, че не е чак толкова силна. Един от най-слабите босове е. Това бялото, което виждате, е Soul. И ако смеся Soul и Raw Pork Chops, което аз имам в наличност, ще мога да си направя бекон. Да, правилно чухте, бекон. Той ти дава Regeneration и Strength, които в ванилата може да се вземат само от бикана. Това е The Queen! Парт. Добре.
Изглежда, че имам голям късмет. The Queen е един от най-силните босове, бих казал, че е най-силният бос. И аз намерих Драйт Спалнек. Да. Има и сухи спалнегове, което е много странно. Защото аз никога не съм си мислил, че някой мод ще добави сухи яйца. На всеки моб има такова специално свое сухо яйце, но най-големите босове, като The King, The Queen и Mobzilla, трябва да комбинираш 9 такива спалнега, за да получиш цялото спалнег. Какви са тези боболечки? Пръдна, сериозно. Добре, за сега този мод е много интересен. Знам само, че може да си имаш гаджета, което го намирам за много интересно. Има и мравки. Ще постаря да намеря някакъв по-хубаво място. Или да намеря някой дънжън. Защото знам, че като намериш някой дънжън, може да намериш много хубави неща вътре. Така. Сламп. Прекрасно. Това равина ли е? Равина. Йоло. Тук има много айрон. Ако си мислите, че събирането на айрон е безполезно, в Орспаун всякаква броня ти е нужна. Оцеляването е най-важното. Айрон бронята, въпреки че е много слаба, наистина изключително слаба, в сравнение с някои от броните от този мод, пак може да ми послужи да оцелея, доколкото е възможно. Така. Предполагам, че утре ще кача следващият епизод на тази поредица. Wolf? Дали си ги темна или просто няма никакъв смисъл? Имам 21 айрон, трябват ми 26, за да си направя цяла full айрон броня и айрон меч. Така че мисля да ги събера и да спирам клипа, защото Bandicam, програмата, с която аз снимам, ми позволява да правя клиповете само по 10 минути най-много, което е изключително тъпо, но все пак няма как това се промени. Знам, че Bandicam може да се купи, но мисля, че ти трябва по-специална като кредитна карта. Аз нямам тази по-специална кредитна карта. И да. По-бързо. Изглежда, че съм много гладен. Ще трябва по-бързо да си правя. Така, трябва да ми само още 2 айрон. Крипър. На най-наподходящо място. Крипър, сериозно. Така. Какво е това? Хамърхед! Това е също един много силен бос. Мисля да спирам клипът, защото ще стане 10 минути след няколко секунди. Не баш няколко. Но мисля да спирам клипа и ще се видим